философ Георг Люкач казва за категорията живот. Нали, като най-широка философска категория, но философство може така в тесен кръг. Аз смятам, че по-скоро и няма нужда, защото сега не всички картини се виждат, но наистина тук и там ще видите истинския живот. Живот слънчев, живот радостен и това е благодарение на една животворна художничка Жени. Представям ви моят приятел, известния художник Шумантак. Аз наистина съм в качеството си на приятел и художник, не толкова като изкуствовед или човек, който може да държи големи речи, но с две думи изложбата може да започне дори без думи. Около нея винаги е имало слънце и енергия, една особена енергия, която я кара непрекъснато нещо да прави и да не изненадва. Така че, сега ще се опитам да махна двете колони. Голяма смелост е да наречеш изложбата си живот, защото тези няколко букви са твърде големи и за тях се крият много над милиардите въпроси, безкрайно много въпроси, които ние, човечеството, трябва да си задаваме за нашето съществуване и за всичко, което е около нас. Тя използва един много интересен колорит, една пастрота, която понякога взимаш чист цвят, буквално от тубата я пренасяш на платното, но самия живот по същия начин не предлага някой път един чист цвят, без да е забъркан и да е съставен в някаква сложна такава, в един сложен колорит, който обикновено не заобикаля, нормално. Но за тази пастрота и тази откровеност, която пък тя полага върху платното, се крият послания, които ние можем да разчитаме съвсем спокойно сами за себе си, защото в няколко посоки тя прави изненади, аз това забелязах. Но да не бъда многословен, искам да изпълня едно нейно послание, което вчера прочетох. Тя написа: да не носим цветя. Аз съм ти нарисувал едно цвете и като го нарисувах, си викам: Боже, тя ми каза: Румба, кажи няколко думи. И аз седнах, че написах отзад няколко думи, мога да ги прочета. Те пак са свързани с изложбата. Като се постарах да са три изречения, които да обяснат и да разкажат за изложбата лично на нея, когато тя после си ги прочете. Така. Значи, човешкото познание е създало примери и правила в изобразителното ни изкуство в продължение на много години, разбира се. Натрупало е опит в изграждането на колорита, пластиката, обема и пространството, перспективните изменения, всичко, което го има в онази картина. Така. Непрекъснато експериментира, изненадващо с всички възможности и материали, които ни попаднат. Но всичко това е без значение, ако липсва идея, послание, провокация или порив на спонтанната проява на изразяване на подсъзнанието, за което мисля, че първо ще говорим много. Да изобразиш и визуализираш това усещане е творческа проява, която дава възможност за внушение и себеопознаване. С най-добри пожелания за реализиране, визуализиране на всичките ти идеи и обогатяване на непринудения пъстър колорит, казвам на Евгения: на добър час! И само напред. И винаги да събираме все повече и повече слънчеви хора, както тя да прави. Представям ви госпожа Елина Топалска, дамата, с която генерирах мащурата идея за сетивата. Оттам насетне ще разберете и повече. Ами аз като хореограф се чувствам доста интересно. В
компания на приятели и художници, отгърната от толкова много колорит, който ни облъчва от платната на жени. Тя е един голям провокатор и това го знаете всички вие. Едва ли има хора с толкова голяма смелост, че постоянно да ни провокират за щори идеи, щори мисли. Аз си известна е сентенцията, че лудите са тези, които движат света напред. Благодаря на Жени за тези провокации, защото благодарение на тях ние успяхме да съберем на едно място много изкуства. Събраха се хореограф, художник, поет, човек, техник, който вижда изкуството зад камера, и направихме един проект, чиято цел е да ни накара всички ние по-дълбоко да погледнем вътре в себе си, за да можем да направим големия скок към разбирателството помежду ни, към това да станем по-големи, по-смислени, по-търсещи, по-истински и да ни направи хора, които освен, че знаят повече за себе си, улавят света по различен начин. Нарекахме нашия проект Сетива, именно с посланието да съберем изкуствата и да ги накараме да отцветат нашата чувственост и нашия усет към живота. Благодаря на Жени. Много ще се радваме, ако тази наша провокация стигне до вас. И сега момичетата от формация Софийски в живо, които се вдъхновиха и участваха в този проект, ще ви поздравя с именно тази картина.